Здравейте хора, съм Мастер Крис и днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Просто ми си играеше Minecraft, ама OBS ми беше повреден, някакъв ерор ми излизаше. И... Къде? Тук. И реших да играя Minecraft Pocket Edition, ами просто така реших. Не знам защо. Пък и на компютъра нещо са ми повредени настройките на Minecraft-а. Но... Нищо. И този хубав спаун. Аз между другото започнах преди малко да записвам, ама нещо се обърках там и спрях. Много глупаво, ама се тая. Така да взем малко луд. Само да не прекалявам с клипчето. Че ако се увлека... Ужас. О, не! Не! Това е ужасно. О, не! Настройките са ми като на компютър. О, ето каква е била разликата. А я си така го стоях, изменете ме само за малко да ви оправим. Че... Control... Видео мисля, че... Не, Pocket. Така е по-добре, май. Чакайте. Добре. Ох. Така вече може. Защото другото е ужасно. Трудно. Чакай. Да поработим. Ще ми трябва сорд. Брадва. И стикове. И пикакс. Взимаме си кръвта. Ще ми трябваше малко луд. Още малко ли казах? Извинете, може да много. Ох. Така. Взем малко. И... Ето така. Така е супер. Да минем от тук. Или... Още малко ще ми трябва. Така. Тъй се прави. И между другото реших, че всеки момент, който винаги като влеза да включвам камера, защото, не знам, просто така реших, че те са малки и ще бъдат клипчетата и май ще е най-добре така. Не е нещо като такова предизвикателство, просто няма смисъл и май така ще бъде най-готино. Но не знам. Може да си променя решението, но за сега така ще бъде. Само, че трябва да ходи да се направя къщи. Някоя пещера или нещо. Тия падналите не знам, само на такива се натъквам. Много на такива се натъквам, това имам предвид. Не, че тук е пусто. И че няма някакви дървета, ама... Много такива виждам. Значи... Къде ли? Тук някъде трябва да има. Там от другата страна или какво? Тук има много овце, просто... Това спаун е много хубаво, защото има много овце. Така тук някъде има нещо, ще има. Ще има. Ох, казах ви. Много на такива се натъквам.
Тук му започнах. Това даде ли ми? Хора, това ми даде. Супер. Прочисти малко. Ох, не, това няма толкова много го взимам. Ще взема 3 такива първо. Пускаме крафтинг тейбъл. Взимаме едно. И започваме само да майнваме. Ох, това е супер, като за начало, това е много добре. Така. Ох, това е много... Дали го изкопая цялото? Не знам. Беше ми трябва за по-напред, така че... Аз обикновено само казвам, ако не ни трябва, ама после се оказва, че много ми трябва и... Ама няма никъде наблизо, което е гадно. И това е много досади, затова вече започвам само да си взимам кол търси и в началото, да. Но... Много гадно ми се получава. Значи трябва ми храна, умирам от глад и трябва да ям такава неизготвена храна или в редки случаи съм имал нещо такова друго. Ама да си трябва толкова много кол. И аз там чаркол, имам малко лут, трябва да си пазя. Това веднъж на Xbox, като играх, ми се случи това и беше много гадно. Защото аз имам малко лут, да, значи имам 10 планк луда и само трябва нещо да направя там с... Да, трябваше ми глас, за да си довърша къщата, защото само стъклата й оставаха. И само... Ох... Ужас. Нямам никакъв кол. И там едва му открих някъде в някакъв там затулен някъде съндък. Беше. Забравих вече къде, ама там някъде имах някакъв съндък и... Ох, добре, че си открих. И пак не ми беше достатъчен, трябваше да събирам лудове и много беше гадно. Много гадно. Това ми изкушава. Ще го направя. Леко. Така много. Осем. И ще си направя... Ще направя 2 честа. Това ще сложим тук. Честовете само, че къде ще ги сложим. Имам идея, хора. Там ще ми е леглото. Ето ще са ми честовете. Е така. Това е много добро. Чакайте малко. Извинете ме, само да затворя вратата. Че се чуват. Там не знам какво правят. Може да играят на нещо, не знам. Дано вие да не си ги чули. Защото... Всъщност не знам. Какво толкова. И сега ще направим още малко. Няма нещо. Що не може да направя торч? Си много кол. Това не. Не, тук и торчовете. Ще направим много. Толкова колкото да има. Добре, това беше прекалено много, но... Торчовете никога не могат да бъдат много. За мините ще ни трябва. Така много добре се получи. Или пък... не знам. Как се прави къща?
извинете ме, само че трябваше да си проверя да не се наложи да го правя наново. Аз съм хантър. Имаме с Wooden Sword. Wooden Sword ми е за упражнения на животни, да ги убивам. Иначе другото си ми е за... къде? Крав. Трябва да се качи сам. Сега какво правим, бе? И сега изведнъж ще се оказва, не. Всъщност не, аз имам... Не! Аз съм ужасен хора на паркура. Не! Че ужасен, не мога да го направя. Всъщност не. Аз на паркура съм много добър. Но на Minecraft Pocket Edition с тия контроли съм по-лош от мен на света няма. Дори GameCraft BG е по-добър. Неговите контроли са по-различни на Pocket-а. Аз моите не знам как си сменя това. Не знам как да си го сменя с това. За джъмп. Искам това за джъмпа да ми е ето тук. Не, аз ако така мога да джъмпвам. Хора. Не мога да си отворя. Гледайте. Това е много хитро, гледайте са. Аз мога да падна и после... Примерно, гледайте са. Ще правим паркур. Не знам нещо такова. Не мога да го направя, хора! Да става. Гледайте, аз съм много зле на паркура. Нещо трябва да... Чакайте, не мога да. Не! Това беше ужасно. Не мога и представите си там долу да има лава и аз съм... Отивам при лавата. Веднага. Просто няма начин да не отида. Сладко си говорим. Ама е време да свършвам. Сега... Трябва да си сложа нещата. Между другото, ако харесвате GameCraft BG, да знаете, че ми е приятел. Наистина ми е приятел. И между другото, като там напишете, ако ви изгледа, моля ви да се абонирате, защото аз подкрепям каузата и е готин. Така че, да. Чакайте малко. Трябва да го направим. Не сега да се връщам. Добре. Хора. Трябва да ви кажа. Съжалявам. Нужно е. Чао. Аз съм Мастер Крис. Ако това е първото видео, което сте видели от мен. Моля да се абонирате за канала и да ливнете лайк, ако ви е харесало това клипче. Благодаря много за вниманието. Чао!